Здравейте на 13 юни понеделник. Вие сте с предаването Добър ден Шумен. Аз съм Светлана Крумова. Днес с моя първи гост в студиото, кмета на община Велики Преслав, Александър Горчев, ще говорим за посещението му в побратимение на старата ни столица, град в Италия, Челе ди Булгерия, където бе открит паметник на хан Алцек. След това ще ви представим една инициатива съвместна с Интеракт, Клуб Шумен, Община Шумен и Регионална здравна инспекция, посветена на Световния ден за борба с наркоманиите, 26 юни. Бързам да кажа здравейте и добре дошъл на Александър Горчев. Съвсем скоро завърнал се от Италия. Хубав повод за визита, откриване на паметник на хан Алцек в град Челе ди Булгерия. Здравейте и добре дошъл! Здравейте, добре заварили и здравейте, драги зрители на телевизия Шумен! Да започнем от там, всъщност от колко време сте побратимени с този град Челе ди Булгерия и всъщност името така подсказва, че там има нещо българско. Ами трябва да ви кажа, че още от миналата година водихме така разговори, по-скоро по телефона, по електронните пощи. Договаряхме редица неща по едно предстоящо бъдещо побратимяване. Опознавахме се, ако мога така да кажа, по-образно. И реално фактическото побратимяване стана през тази година, в началото, през месец април, когато това побратимяване се случи в рамките на форума Българския дух в Европа и международната конференция, която направихме. В град Велики Преслав, там подписахме договора за приятелство и сътрудничество с Челе ди Булгерия и малко след това, два месеца след това, ние върнахме визитата, която визита беше също така свързана с един повод и то голям, не само за Велики Преслав, но и за България. Това е откриването на паметника на хан Алцек в самия център на самия град и площада, който в последствие ще се преименува на хан Алцек. Защо точно там? Ами, трябва да ви кажа, че в този район, пък и в цяла Италия, останките от първите българи, които са населили тези земи, италианските земи, се виждат и се чувстват и ги има и в фамилиите, има и ги в различните наименования на областите. И понеже ние сме представители на втората българска столица, в която вече българите са се оседнали в Дунавска България, държавата е създадена, затова решихме да видим къде са нашите прадеди, какво са постигнали, какво ние имаме да научим от тях и какво те да научат от нас. Затова решихме да направим това и трябва да ви кажа, че аз лично пък и мисля, че и много граждани, които присъстваха на церемонията в Преслав, а пък и многото българи, които бяха в Италия по време на откриването на паметника, където повторихме церемонията по побратимяване, няма да съжаляват. Защото там намерихме хора, които са досуш като нас, с нашия менталитет, с нашите разбирания, с една много красива природа и ако тук в България, в нашите ширини, примерно в Велики Преслав, могат да се отглеждат маслинови дървета, просто няма да се различава природата от това, което ние тук познаваме. И аз не случайно, когато ни посрещнаха там, казах, че на пръв поглед имаме много общи неща. Все едно аз 1400 години не съм напускал тези земи. Първата делегация, която дойде в
Преслав, във Велики Преслав, все едно тя 1400 години е живяла сред нас, до толкова много общи неща имаме. Оттам нататък могат да се направят много съпоставки, но трябва да ви кажа, че там българите има няколко вълни на преселение в Италия. Дори според някои италиански историци, българи от Централна Азия е имало още преди Христа и са участвали в заселенията там. Но официално, според тамошните историци, първото заселване на българите в италианските земи като цяло започва през 3-4 веки. Българите участват в войските на аварите или на другите племена и завладяват части от Италия. Участват също така и във войските на Византия, която по това време също прави опити и завладява голяма част. Има едно второ и трето заселване, което трето заселване е около 630 година. И малко по-късно вече при четвъртото заселване на голяма компактна група, това са прабългарите, които тръгват след разпадането на Велика България, която се разпада след смъртта на хан Кубрат. Оттам петимата му сина, както е добре известно от историята, се разселват, но най-малкият от тях, Алцек, потегля, като преминава през Сердика, през Дубровник и се отправя на север в Централна Европа, като той успява да се вмести, да влезе там в местното население, но тук така дават му определено територия за завладяване. Крал Дагоберт го приема, Алцек дават им тези територии, но по най-различни така версии, в един щастлив, ако мога така да го нарека в кавички, ден, същия този крал заповядва всичкото българско население, заселило се в тези земи около Бавария и в Панония, да бъде избито. И за една нощ става една малка Вартоломеева нощ за българите и са избити около 9000 българи и от цялото население остават около 700 души. Трябва да ви кажа, че днеска в Сан Флориан, една катедрала, в криптата на манастира Сан Флориан и в неговата катедрала, има една такава гробница с над 6000 български черепа, запазени от това време, на онези българи, които са избити в Бавария. Оттам вече Алцек с хората, които са останали, започва и влиза в Северна Италия. Оттам преминава през Централна Италия и достига до земите, които са на юг от Неапол. И както самото наименование на побратимения град Челе ди Булгари, Челе означава килии, хората там, които са изследвали историята, смятат, че българите са поискали да се заселят в тези земи, но понеже непрекъснато е имало вътрешни противоречия между племената, които са се населявали, българите са участвали ту на едната страна, ту на другата и поради тази причина може би са били гонени и те са поискали, според една от версиите, от местните монаси пещерите, килиите, където те първоначално са се заселили. Оттам нататък българите трайно се заселяват в тези земи. Алцек получава и титлата на управител на областта, като благодарение на това, че сме много организирани, много воинствен народ, те са разчитали, местното население са разчитали на нас и са дали пълни привилегии и самостоятелно управление на българите в тези земи. Трябва да ви кажа, че до ден днешен са запазени над 700 наименования, които в корена на думата си задържат Българи или България. Като на мен е така ми направи приятно впечатление, че самата планина над самото населено място се казва Монте Булгари или България. И тя, трябва да ви кажа, още една прилика с това, което ние сме сега. Тя прилича на един легнал лъв. А лъва, знаем, е основният символ. Аз ще помоля колегите да покажат
Тази снимка, тя е в началото на селекцията от снимките, които вие ни предоставите. Всъщност, в момента обаче виждаме паметника. Да, това е паметника на хан Алцек. Един паметник, който е заедно с постамента 3 метра висок, тежи около 3 тона и е направен от бронз и много изразителни черти и много така близки исторически паралели от това, което ние от историческите извори знаем за първите българи, които са тръгнали да се заселват по цяла Европа и по Азия. Но да продължа това, че тази планина прилича на един лъв, който е приклекнал и се готви за скок, така както прилича нашия лъв, който е в герба на Република България. Освен това, трябва да ви кажа, че понеже там мястото, в момента, което виждате на кадрите, това е хорат от италиански ученици, които ни просълзиха при откриването на паметника, тъй като изпяха българския химн акапелно на български език. Само за 10 дена са успели да научат български език и го изпяха без никакъв диалект, който и акцент, който в цяла Италия е различна. Това е планината, само че планината гледана от към задната част, т.е. от към северната част на планината. В подножието на тази планина се намира и град Челеди, България. Той е съставен от няколко малки квартала, подобно на нашия град Априлци, а Челеди, България е основният град и си е един малък град, но си има си всичките реквизити, каквито си ние имаме в града. Има си ги площадите, има си ги паметниците на загиналите в Първата световна война, във Втората световна война. Има си селския площад, кметството си е оформено. Освен това, там така едно много приятно впечатление ни направи, че на входа на общината има една огромна табела, където фигурира името на Велики Преслав, заедно ето, с герба. Това е, да, това е табелата, която посреща всеки един българин на входа на община Челеди, Българи, където е упоменато побратимяването на двата града. А това, което се вижда на снимката, е така цялата планина Монте Българи. Целият град беше така добре аранжиран, може би за нашето посрещане, с български и с италиански знамена. Целият площад, където е паметника, пък беше с трансперанти, където личеше герба на Велики Преслав, герба на Челяди България, ето част от кадрите се виждат. А всичките цветя, които бяха засадени около паметника и на целия площад, в вази, в сакси, бяха аранжирани бяло, зелено, червено, какъвто е нашия флаг. Може би някой знае, че ние имаме едни и същи флагове, само че цветовете, последователността им са разменени. Да. Беше една невероятно красива церемония, на която за наша радост присъстваха повече от 60-70 българи и една много така представителна и хубава група от самия град Велики Преслав, които работят и живеят в съседство с Челяди, Българи. От 30 години, според местните хора, такова събитие не се е случвало в този район и в този град. Бяха хората много, много радушни. Аз даже започнах да се шегувам, че всеки искаше да се докосне, да се направи снимка с нас, да се приказваме. Сега отдавна българите са загубили представата за български език. Ние, българите, много пък трудно усвояваме италианския език, но пък с добро чувство и с помощта на ръцете се разбирахме идеално и хората се интересуваха за всичко. Как живеем, какво е нашето бъдеще, имаме ли трудности, както и съответно ние. Целият град беше абсолютно чист, невероятно чист. Просто не знаех къде си хвърлят буклуците тези хора и как опазват тази чистота, но кмета каза, абсолютно нямаме никакви проблеми в това отношение. А всъщност вие колко дни бяхте там? Цяла седмица бяхме.
завърнахме се в събота в ранните часове и успяхме така да направим много срещи. На церемонията присъстваха 8 кмета от областния център Салерно. Присъства перфекта на града, българския посланник в Италия Марин Райков, българския посланник в Ватикана професор Кирил Топалов. Присъстваха двата италиански консула на България в Неапол, на Италия в Варна. Една много така широка гласност в цяла Италия се даде, защото първо това е първия паметник на български хан извън пределите на територията на България. Сега няма да броим Македония, защото там играта е съвсем различна. И вече България, наред с паметника на Пенчо Славейков, паметника на Иван Вазов в Италия, си има и паметник на един от българските ханове, които се установяват там. Аз ще помоля колегите отново да пуснат, да покажем снимките и на нашите зрители и вие вече по тях да ни кажете и за самата церемония и да ни покажете официалните лица, които присъстваха, защото към момента само ги акцентирахме на тях. Да, с удоволствие. Това вече вървя в ефир паметника на канал ЦЕК. Това е част от природата на, значи, целия град и околностите си е един природен парк, защитен под егидата на ЮНЕСКО. И това е част от крайбрежието, тези карстови пещери, от които извира сладка вода и тя се влива. Това е Тиренско море или Средиземно море, но това е вътрешно пространство Тиренско море. Водата е кристално чиста. Ето тук в момента наблюдавате пристигането на част от официалните лица. Начело е кмета на Челяди Булгари Джино Марота, след това следва българския консул в Неапол, след това са тримата кметове на трима от 8-те кмета на съседните градове. Това е хора от основното училище в Челяди България на децата. Между другото, диригента е един от композиторите, един известен композитор, сега просто името му го записах, но не си го спомням, в Италия, който работи в тази област и много от неговите хитови се пеят на фестивала в Сан Ремо. Той е човека, който ги е научил. Това е момент от церемонията, малко преди подписването на официалните документи и речта, която Джино Марото говори. Тук виждате аз и Джино Марота, когато подписваме договора за побратимяването. Зад тук си разменяме самия договор. Може би ви е направило така, зад мен стои един карабинер. Този човек може би е някакъв почетен карабинер за тази част, за Италия, и той беше на пост пред знамето и герба на Челяди България. И в продължение на 2 часа и половина, когато течеше цялата церемония, не му помръдна дори скулата на лицето, камо ли така да почне да прави някакви движения. Това е посланник Марин Райков, който така направи няколко анонса за това, което се случва, за това, което е бъдещето на връзките между нашите градове. Това е отново Джино Марота. Ние имахме честта да му подарим един медал за заслуги по поръка на Цецка Цачева, председател на Народното събрание, което много го изненада. И така, видимо, му се разтрепераха ръцете от такова... Той всъщност не очакваше такъв подарък. Той не очакваше такова удостояване с този орден от Българското Народно събрание. Това е консула на Антонио на Италия във Варна, който също беше пристигнал специално за церемонията и който пък подари на всички присъстващи на площада, това бяха над 1000 души, особено на жените, българско розово масло и български парфюми, които беше донесъл от България. Хората останаха така, видимо удоволствие изпитаха от това нещо, защото маслото е познато в Италия. Използва се в промишлеността, особено в голямата фирма Булгари, която да стабилизират парфюмите, които пускат. Това е момента, в който аз говорих повече от 15 минути за това
какво е нашата област, какво е Велики Преслав, защо тук са се спрели българите. И трябва да ви кажа, че много така добре ни посрещнаха и отреагираха с бурни ръкопляскания за всичките тези неща, защото може би те си виждат в наше лице много сродни и много близки хора. Тук виждаме един специален подарък, който им направихме, керамичната икона на Свети Теодор Стратилат, която ние изработихме от керамика в един по-голям формат, приличащ на чиния. Така също подарихме и икона на Свети Георги. Независимо, че в населеното място си има църква Света София, това, което виждате в момента на кадъра, е автора, скулптора на проекта. Това е един млад мъж, Душко Душков се казва, от град Сопот. Един наистина българин, който само за няколко месеца е успял да извая тази фигура. Виждат се също консула на България в Неапол, Марин Райков, Джино Марота, скулптора. А тук това на снимката е професор Дамян Поп Христов, който от името на България донесе една малък каменен саркофаг, пълен с пръст от България. И както той каза, това е пръст, която много прилича на италианската, но нашата е малко по-хубава, защото я подаряваме от любов на италианския народ и изсипахме в подножието на паметника. Тук най-вляво на екрана се вижда посланник Кирил Топалов във Ватикана. Това е непосредствено след откриването на паметника. Значи, много се спори за паметниците, какво да представляват и как да представляват. Да. На мене ми се струва и по мое лично мнение, това трябва, паметниците на българите, на вождовете, на князете, на ханете трябва да изглеждат точно така, както го е направил Душко Душков, като е успял да спази всички характерни черти на прабългарите, които ние познаваме от хрониките, запазил е въоръжението. Много добре е показано и ризницата с всички елементи, които са характерни за българите. Показаха не там в един герб на един град в миналото графство в Северна Италия. На тяхния герб знамето е конска опашка. Той е де Булгари. Отначало побратимения град се е казал България. По времето, когато Франко управлява и е решил, че не бива да се казва един град само България, той е сложил Де, думичката, тяхния съюз Де, и като се прибави после Челя и става Челя де България. Това, което виждате, присъствахме на една конференция и в момента се изнасяше една лекция, която е свързана с така наречения средиземноморски начин на живот, така наречената средиземноморска диета. Много бяха интересни данните, защото част от данните са направени изследвания в България, в София, в Пловдив, в Пазарджик, и беше свързано с начина на живот на българите, тяхното хранене и връзката и заболеваемостта от инфаркт. За съжаление, не бяха в полза на България смъртните случаи от инфаркт, което говори, че ние не живееме здравословно. Вижте, аз там не видях дебел човек в тази Южна Италия. Независимо, че те ядат по-много, ядат бързо и наведнъж всичко, вероятно организмите им са така пригодени, защото климатът там е средиземноморски, там няма зима, температурите рядко или почти никога не падат под 0 градуса. Всичко е вечно зелено, ако се излъжи да завали малко сняг, той вали за един ден и съвсем малко и приключва. И хората живеят по някакъв друг начин здравословен. Не видях нито един да бъде забързан за някъде.
Не срещнах нито един човек, който, независимо в колко часа, да не ти каже добро утро, добър ден, да попита на италиански как сте, без да знае, че ние, да речем, не разбираме всичко това, което ни питат. В това отношение, мисля, че приличат много на нас, ако ние, разбира се, в последните години не сме загубили част от нашето гостоприемство и част от нашето отношение, което имахме не само към чужденците, но и помежду си. Трябва да ви кажа, че в Преслав демонстрирахме същото отношение към италианците, без да знаем и без да подозираме, че това може да се случи и там. Аз искам, много въпроси имам, които ще ви задам, докато вие говорихте така или иначе, но всъщност да ви върна на последната част, за това, което сте присъствали на здравословното хранене. Всъщност, това са изследвания, които са правени в България и те са поднесени на италианците. Едната част от изследването е правено в България. Другата част в Италия, имаше част с изследвания в Централна Европа и статистиката за България беше най-много смъртни случаи на 1000 души. А какво можем да почерпим като опит от информацията, която вие разбрахте? Първо трябва да си променим, според мен, навиците и колкото и да не ни стигат понякога средствата, да се опитваме да подбираме това, което се храним. Там, на базата на това, че отсякъде са заоградени от море, има много огромно разнообразие от риба. Основните продукти, които се сервират, където и да отидете, това са пастата, италианската паста, или тук по-български може да я кажем ювката, или спагетите. Това, което на второ място е рибата, от риба тон до риба меч, скариди, раци и така нататък. И в едно невъобразимо голямо количество известната италианска моцарела. Тя в този район е най-разпространена и най-качествена. Както знаете, тя се прави от биволско прясно мляко. Биволите се гледат много трудно и за разлика от кравите, които могат да дадат и по 20 литра на ден мляко, те дават от 2 до 5 литра, но с много голяма биволите, с много голяма масленост и това е нещо, което ние през летния сезон, като доматите и краставиците, го ядат непрекъснато и постоянно. Не ядат в огромни количества хляб, а само в началото, когато започват да вечеря. Не започват като нас традиционно с аперитива, с ракията. Ракията я пият накрая след вечерята. Активно си почиват от 14 часа след обяд до 5 часа. Просто магазините до 5 часа не работят. Добре, каква е икономиката на това градче? Района, в който ние обиколихме, защото един ден обиколихме почти всички градове, дори излязохме извън територията на общината и на областта и отсреща ни се виждаше Сицилия. Хората се занимават в сферата на услугите и в сферата на туризма и основната част от населението така мигрира към по-големите градове. Нещо, което е характерно и за нас. Там поразпитахме, една примерно учителска заплата е между 1200, 1300 и 400 евро, което за Южна Италия, която е малко по-беден район в сравнение с Северна Италия, що годе е поносима като заплата и може да се издържи в рамките на месеца. Докато самите италианци там казаха, че в северната част на Италия стандарта е много по-голям, но каза, нали ще отидете и малко по-нагоре, хората там са много по-студени, много по-неучтиви. И сега те, за да покажат предимствата си, малко по-неработни от нас и гледат някой друг да им свърши работата. А основно в земеделието, освен с биволите, които ви казах, се занимават с отглеждане на маслинови дървета.
областта е известна с най-качественото масло, което се произвежда, зехтина. И трябва да ви кажа, че кметовите на населените места, които бяхме, сега при нас нещата са малко по-различни, но в едното кметство работят всички от фамилията. Кмета си е кмет, главата на семейството, там е съпругата, първите, вторите братовчеди. Това, ако се случи тук, ще бъдете линчуван. Нали, освен това, примерно, кмета си има, да, ние си имаме специален закон за конфликт на интереси и подписваме декларации, че нямаме роднини с нашите служители. Но там, това не направи впечатление, в едното кметство, почти цялата фамилия, които трябва да работят, работят в кметството. Кмета си има плантация с маслинови дръвчета. Сега, как я обработва и какво е, защото всичкото това е хълмове. Преди да построят магистралата от Рим за Сицилия, преминаването става с ферибот и ЖП и автомобилния транспорт, главният път за Сицилия е минавал точно край Челяди, България, към Рока Глориоса и така нататък се е движил по крайбрежите, защото всичко останало е планини. Монте България върха е висок 1224 метра, а всички останали върхове са още по-високи и няма как практически да се мине там. Къщите и населените места се изкачват. В подножието много рядко ще видите къща. Всичко е качено на височина, а най-отгоре на хълма, на върха, е църквата с един голям кръст или с статуята на съответния светец, който закриля местността, селището и така нататък. Италианците са религиозни хора, почитат си празниците. Долу-горе имат също толкова много празници, църковни и не църковни, колкото ние по това си приличаме, че половината от годината минава им в празници. Традиционно се правят шествието, гледахме така фото си по Великден за Възкресение Христово, нашата Коледа, Рождество Христово при тях. Но въпреки, че те са наследници по един или друг начин на българите, но те са си католици. Те са си католици, да. В няколкото храмове, които влизахме там, видяхме няколко елементи, които са чисто православни и по отношение на кръстовите, дори в един от параклисите беше запазен двуглавия орел, който е византийският символ на Византийската империя. Сега показаха ни, тъй като и там една голяма част от богомилите са минали, показаха ни и то не италианците, а посланник Марин Райков ни показа няколко закодирани символи на тяхните храмове, които предстои някой да ги разгадае, някой да ги разучи. Много така, първите хора, които са започнали да изучават българските хора, корени са монасите, които са населявали, то италианските монаси, които в по-късен период са започнали да населяват тези земи и са ги проучвали много. Привнесли сме много от архитектурата. Значи тези неща, които ние познаваме от Плиска, от Преслав, от Второто българско царство като градежи на крепостни стени, там са почти едно към едно, с същите квадри, долу-горе в същите размери, само че там са с италиански камъни, които са малко по-тъмни. Тук-таме има бял градеж от бели варовикови блокове. Тези крепости също са направени за да защитават населението. Те и за това са издигнати много нависоко. Всяко едно селище е било заградено с крепостни стени. Там сарацините са действали много жестоко. И както ние по време на турското робство, когато към селото навлязат черкези, турци, сме казвали бягайте, турците идват, там са казвали бягайте, сарацините идват. И кой където е могъл, се е изселвал. Когато българите са се установили, те поемат контрола на тези области, не случайно получават привилегиите да охраняват и да пазят от сарацините и до голяма степен българите са се занимавали с разбойничество. Но
това, което са защитавали, е да не нападат италиански кораби, италианско население, а са обирали испанските кораби, сарацинските кораби и така нататък. Аз ще ви върна и към темата за паметника, защото вие преди малко казахте, че много често има за и против как трябва да изглежда един паметник. Това усетихте ли го при тях, при италианците? Така, българите знаем, че винаги сме за и против, така има двете полюсни мнения. Италианците как възприеха? След като, и ви питам не случайно, защото все пак това е дело на българин. Трябва да ви кажа, че от всичките разговори, които водих, не чух едно мнение против визуализацията на българския кам Алцек под формата на статуята или под формата на този паметник, който направиха. Напротив, така доколкото успяваше преводача на нашето посолство да ми превежда в тези разговори, в общите разговори, те много живо сравняваха различни части от физиката на българския хан с това, което те са видяли от по-стари тяхни времена. Търсиха някакви паралели, някакво сходство и нито един от тях и от всички българи, които бяха там, включително от групата на, от град Велики Преслав, никой не каза против нещо този паметник. Значи той изглежда, видя се на фотоса, той изглежда като жив, изразителен, както в лицето, така и в очите, в въоръжението и най-вече в общата визия. В това да стои тежко, да има един сериозен поглед и този поглед да обхваща всичко това, което е било във владенията и да го поставя съответно под някакъв контрол. Така че понякога ние увлечени в модернизма, който също си има място в изкуството и в представянето на историческите ни герои, забравяме макар и оскъдните сведения, които не дават някакво описание за нас. А ние не сме били толкова лоши или не винаги сме били с конските опашки, както ни представят част от хрониките българските. Много е интересно да прочетеш историята на България в латинските, в италианските хроники, в френските и това, което българските историци пишат или пишем и представяме пред хората и някъде там по средата се намира цялата истина. Т.е. има много истински неща и от чуждите хроники, и от българските хроники, винаги истината е някъде по средата. Това, че един от основателите на Болонския университет през 1119 година е българин, това малко хора в България го знаят. Че папа Формоза е наречен българския папа, Формоза Портуенски и Павел Популански, които идват на посещение и в Плиска и в Преслав по личната покана на Борис и че Борис предлага на Формоза да го направи български патриарх след приемането на християнството. Или, историците, които се занимават с това, го знаят, но голяма част от българския народ не го знаят. Не знаят, че голяма част от графствата в Италия носят име българи. В северната част на Италия има малко населено място, което се нарича Варна. Над 700 такива населени места и в тази южна част 1300-1400 фамилии имат в самата си фамилия де Булгаро понятие. Сега те казват Кашкавало. Ние си казваме Кашкавал. Да. Те казват Луканика. Ние си казваме Луканка. Ето такива, да, дойдете ежедневието. В един от музеите, намерените находки, буквално се пишеше с латински букви Тиган. И самия артефакт си беше Тигана, който ние си го познаваме. На кучето те си казват Кан, Кане, което може да направи връзка с Кан, титлата, която са носили българите, но в разговорния те му наричат Пес. Това, което ние също го употребяваме като понятие. Имаме, да. Да.
Имаме, които за съжаление обаче не са достатъчно добре изследвани и от тук нататък всеки, който има интерес в това, в тази област, може да, така, да направи едно сериозно изследване. Трябва да ви кажа, че ще го посрещнат невероятно с удоволствие и ще му покажат всичко това, което него го интересува. Най-добрият историк на града, в който се пообратимихме, е личният лекар на кмета, доктор Паскуале, който даже ни подари една голяма книга, в която подробно са описани всичките неща, подробно са описани преселението на българите, местата, където са населявали, и за съжаление имахме само 7 дена, не можа да ни разведе по всички чукари, по всички места, където има останки. В съседното населено место Рока Глориоса има един голям некропол, откъдето излизат много предмети, ритуални предмети, които ние ги намираме в нашите разкопки, които правим в Плиска, в Пръсла, в другите части на България. Но от 30 години това е първото масирано. Първият човек, който е влязал българин там, е бащата на сегашния посланник Марин Райков, Райко Маринов. От тогава насам, инцидентно до 2014 година, някой е преминавал от този район, защото там малко по-наюг се намират най-известните плажове на Италия. Това са малки плажове от 100 метра или 200 метра, сгушени вътре между варовиковите скали. Два от плажовете са най-добрите плажове за 2013 и 2014 в целия свят. Там си беше направил до единия плаж една малка вила, собственика на Фиат, и си ходеше с яхтата, така, за да се любува на тюркоазено синото море, и почти на 4-5 метра се вижда дъното, гледано отгоре. Толкова е чисто и толкова е приятно. И навсякъде има по някакви следи. Но хората казват, ние нищо не знаем, чували сме, че сме българи, но ние нищо не знаем какво е станало, как е станало. И добре, че започнаха интензивните контакти, че ние да можем да започнем и ние малко да попрочитаме някои неща, да се запозаинтересувани. Сега ние решихме първите групи, които да направим обмен, това да бъдат с деца до 8 клас. Тяхното основно училище е до 7 клас, това, което ще става от 2017 година при нас. Да направим такива групи. Една съгражданка имаме от Преслав, която е директор на българско училище в Рим, която вече е била поканена и през месеците юли и август ще преподава български език на децата през лятната ваканция. А съответно ние в нашата община имаме една директорка, която 22 години е живяла в Италия. Тя въведе в училището италиански език и вероятно първите групи, за да се опознаят, ще понаучат по няколко изречения, за да могат по-лесно да се опознаят, и смятам, че на децата, пък и не само на децата, но на всички останали, които решат да отидат, ще им бъде интересно. Ще бъдат спокойни, няма да се притесняват от нищо, няма да ги оставят в никакъв случай на улицата, на пътя. Ще ги нахранят и да се приготвят да ядат по 7, 8, 9 блюда като начало, и възрастните... Като начало. Като начало, да. Явно, значи, традицията е другата. Посланник Райков каза, че на една от срещите му предложили 16 блюда. Той помолил да му ги покажат само на картинка, защото, представете си, човек не може да изиде толкова много неща, но те дават. Те дават и всичко е паста, риба. Паста, риба и, разбира се, вишния апол и умри, както казват италианци. Това е града, който, откъдето тръгват пиците. Това, което ние едем от пиците като най-сладко, те обаче го изхвърлят по крайнината на пицата, където е леко припеченото. Не можахме да разбереме защо става така, но най-различни неща. Задължително ги правят на пещ, а не на разни тигани, котлони и така нататък.
А добре, вие казахте как сте били посрещнати и радушно, и топло, и с внимание, а как беше отразена визитата по медиите? Ами аз, когато се пребрахме в България, видях, че всички медии са отразили това нещо, за което аз лично им благодаря. В Италия имаше много екипи, които са представители на централните радиа, телевизии, електронни медии на Рим, в област Салерно, местните вестници. Камерите отвсякъде снимаха, включително и дрончета, които летяха и непрекъснато показваха всички кадри и събития. Малко по-късно, на следващите два дни, успяха да ни покажат италианците част от извадките от тяхната преса, от новинарските емисии, където много обширно и широко е отразено посещението на цялата тази българска делегация. Ние бяхме 4 човека, но с посланниците, с българите се събра една внушителна група от 40-50 човека, която пребивава в рамките на няколко дни в това населено място. Като добри практики, какво бихте могли да приложите в община Велики Преслав? Много разговаряхме, включително и за европейските проекти. Оказа се, че те, управляващите органи на тяхните европейски проекти, са в областния център и съответната община кандидатства пред областния център, защитава се пред областния управител и пред комисията проекта и му се отпуска пари, без да преминават през различни управляващи органи. Изпълняват ги с тяхни си материали за определения срок, в който е проекта. Всичките другите неща са унифицирани за Европейския съюз, и рекламата, и публичността, и информираността. Тук при нашите проекти се изисква 5 годишна устойчивост. Там устойчивостта е 2 години. И малко, докато се разберем с кмета какво означава това финансова корекция при нас и какво означава финансова корекция при тях, оказа се си, че те, така, цялата държава и всички областни администрации не допускат, дори те като проверяват, да се прави някаква финансова корекция с някакви протоколи, довършват нещата или променят онова, което не съвпада, но той много се очуди, когато започнах да му говоря за финансови корекции, за непрекъснати такива проверки. И те са бюрократи, италианците и Брюксел и така нататък, ама той каза, абе, тото има и много бюрокрация при вас. Не е далеч от истината. Аз се съгласих, т.е. не се съгласих, ама се замълчах, за да бъда по-културен и по-вежлив. Все пак аз следвам примера на Петко Каравелов, излизайки от черната джемия, целия насенен, и когато го питат в вашите затвори бият ли, в нашите затвори никога не бият. За мен е, когато съм извън България и в България, когато съм по-хубаво от България, няма и не бива да се подлага на съмнение българската институция, държавност и така нататък. Кога ще дойдат... Ще си върнем визитата италианците и вие ще бъдете домакини. И има един период, в който трябва да се подготвят тези групи. Колегата Джино Марота каза, че те имат възможност да кандидатстват с европейско финансиране за тези ученически и младежки групи. Ще направи такъв опит, като ще включи и нас. Другото, за което говорихме, е да правим един общ проект, свързан с нашето историческо минало и тяхното и нашето. По отношение на туристическите атракции и по отношение на създаване на занаятчийски ателиета, които да представят тези техники, които се правят в Италия от времето, когато българите са били там, и това, което ние тук сме правили, когато Плиска, Преслав са били столици на българската държава и заобщо целият средновековен период. Така, поговорихме и във връзка с развитието на туризма, тъй като ние сме за културно-исторически туризъм, при тях по-скоро е така развлекателния и морския туризъм. И при тях основните сезони са
при тях изцяло целогодишно, но летния сезон започва от юни месец и приключва някъде към октомври месец, като най-силните месеци са юли и август. През останалите месеци там се посещават от италианци. Просто италианците са на тълпи, когато посещават тези места. През тези два месеца най-слънчевите и най-горещите е много французи, много австрийци, много гърци и съседните държави. Сега и там видяхме в големите градове сирийските бежанци, които бяха оградили част от супермаркетите. Нали, вероятно имаме същите проблеми. Сицилия е съвсем близко. Там прииждат с лодки, с малки корабчета и така нататък. В общи линии стигнах до извода, че в това голямо европейско семейство много голяма част от съвременните проблеми са едни и същи както при тях, така и при нас. Което лично за България не е успокоително, че другите са като нас и ние да се успокояваме. Въпросът е обаче в начина на решаване на проблемите, нали така? Те проблемите почти са еднакви навсякъде, ама начина по който се решават... Няма как за 7 дена да разбера напълно как решават всичките проблеми, но на пръв поглед това, което се вижда, създава много хубаво и добро впечатление у всеки един, който посети тази територия. Значи, да се върна към нашенски проблем, тяхното сметосъбиране и сметоизвозване се осъществява в едни малки турбички. Два пъти формат А4 на хартията, която използваме за копиране. И там са само битовите отпадъци, които генерира вътре в домакинството. В областния град минава се съответно камиона, прибира се турбичката, граждане находи в кметството и се чекира, да, че е получило е там място, пет турбички начин. И ако примерно за месеца трябва да използва 5 или 6 или 10 турбички, ако той отиди и вземе още 3 или 4 турбички и се чекира, след това общинската администрация или кмета му дава бонус, вероятно, като му увеличава точките или му намалява точките и съответно това варира върху заплащането на таксата смет и данъка на къщата. Там е на жител в къща. Много добри практики, които можем и ние да използваме. Аз много ви благодаря за този безкрайно любопитен разговор за мен и се надявам, когато пък от Челяди България решат да върнат визитата, да заповядате и тук при мен. С най-голямо удоволствие. Времето е ограничено. Аз мога да приказвам 24 часа, защото в принцип съм емоционален човек и възприемам много всичките неща така вътрешно. Благодаря още. При всички положения ще говорим ще и по други теми. Ще гостуваме дори с италианците, като дойдат тук, за да видите, че нямаме никаква разлика с тях. Добре. Уважаеми зрители, така се разделяме. Обещаното видео, което трябваше да ви представим за една инициатива съвместна с Интеракт клуб Шумен, Община Шумен и Регионална здравна инспекция, ще видите утре. Също утре ще говорим и за какво е това биотероризъм. Отново ви напомня, можете да гледате повторение на предаването тази вечер от 21.30, както и на сайта на телевизия Шумен, tvshumen.bg. Довиждане от мен и приятен следобед!